кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Молитва за тебе, Българио моя, отправям с надежда в тягости ти. При теб ще остана за винаги твоя, свещена земя на велики деди. Изключителна като замисъл и изпълнение художествена композиция «Светлина» беше представена за 75-годишният юбилей на средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай, от ученици и учители. В препълнен читалищен салон, по много докостващ начин, историята беше върната 75 лета назад. Учениците успешно влязоха в поверените им различни роли и с присъща за празник емоция пресъздадоха гордия училищен летопис. Ето ги, идват. Развълнувани стъпки покриват площада, като мравки, примамени от капчица мед. Децата бързат към вратата, тази врата, която ще ги отведе към вълшебния свят на знанието и онази, която няма да се затвори никога. Вратата на средно училище Свети Паисий Хилендарски. За втори път учениците на средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай, направиха и препис на знаменателната Паисиева творба «История славяно-българска» и с гордост представиха преписите пред голямата публика на спектакъла «Светлина». Тази година и преди 15 години нашите ученици преписаха «История славяно-българска». Ето това са преписите. Първият препис е направен преди 15 години. Вторият препис е направен специално за днешния ден, защото отбелязваме 75 години от основаването на средно училище Свети Паисий Хилендарски. Всички бивши учители дали своя принос за развитието на средно училище Свети Паисий Хилендарски бяха почетни гости на празника за 75 годишният юбилей. Те отново бяха поканени в края на спектакъла на сцената от настоящия директор Румен Стоянов. Без съмнение, най-голямо беше въодушевлението на сегашните ученици, които са поколението, което ще се впише в този 75 годишен юбилей. Затова и децата дадоха най-доброто от себе си на сцената снощи. За усмивка, за погаване, за обич. Трябва да влизам, почти без глас, прошепва учителят. И попада в друга прегръдка. На малките, на сегашните, на своите, на тези, които след години ще го обичат, от другата страна на вратата. Ех, вратата! Честит 75 годишен юбилей, здраве и удовлетвореност пожелава екипът на телевизия Запад. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.